И здравейте хора, аз съм Менхил12. Следете тук моята GPS. Тук с мен е брат ми, Мокни, и ще покажем новия апдейт на Майнкрафт. Има много нови неща, супер яки са. Така. Аз преди малко се изтеглих. Тук. Само че забравих тук ли беше или другия свят, ама мисля, че тук, да, тук е. Тук така, да. Сега. Първото нещо ново е отцветените легла. Тези легла, преди имаше само червени, сега има и жълти, зелени, черни, сини, розови, лилави, така. Освен това, като отидете на леглото, като скочите, то пружинира, смисъл, като скочите и така става. Така, има шулкър боксове, където сега ще ви покажа, тук се слагат неща и това отнема по едно място на инвентара. Пример, тук съм си приготвил, тук са нещата за след малко. Примерно, слагам едно купче дърт, обаче трябва съм на survival. Така. Survival. Така. Сега. Като си взема едното блокче. Секунда. И нали го сложа в примерно това. Ето, сложа съм го. И това се затваря. Чупа го с кирката. И това ми отива в инвентара. Примерно. Ето, това е едно, нали, блокчето, нали, шулкър букса и отивам си. Поставям го и си взимам дърта обратно. Така. Има различни цветове, нали? Нещо интересно при тях. Има ето тези странни блокчета, които са яки. Просто такива са. Така. Различни цветове има, нали? Ето тук. Това е нещо като пясък ли се води, не знам. И, нали, като къде ми е кофта, ето я. Като ги полея с вода, нали. Ето, нали, сега са такива. Ето, примерно. Това го слагаме върху това и това е като пясък, ето, това пада, нали. И, нали, си разменят нещата, нали. Това е като пясък просто и... нали, като ги полеем с вода, лека спри, казах ти. Сега, полезваме ги с вода и ето, стават твърди. Тук са твърди. Ето, например, това е същото. Ето, сега. Ето, тук е пясък, сипваме веднага и това става така, ето. И това с червеното същото, ето го, чупи се. Така, махаме го и стават твърди блокове. Другото яко нещо е, като се качиме на високо, сега съм го правил рандом, това е доста високо, сега ще видите. Виждате в инвентара едно бяло като... Не знам като какво се води това. Забравих, че има и нови яйца, сега ще ви покажа. Така. Сега. Ето тук ако скоча, нали, умира. Ето ако това тотема го сложа в бронята, той ще се активира и няма да умра. Буквално. Скачам и тотема се активира и не умирам. Това е яко, нали? Така. Другото нещо, Алекс, при начин свършим екипа. И гледай. Сега. Ето тук са новите яйца. Това е новото яйце. Това мисля, че е ново яйце.
това е Блейзър. И ето това мисля, че умахнах. Да. Така. Ето това е яйце. Шулкър. И това почва да ме бие, нали? Така да го убивате. Нали? Много време. Но с това няма се занимаваме. Така. Отиваме при Виакала. Това е зомби. Просто зомби. Да. Зомби вилиджър. Как се води, не знам. Така. Сега. Има еволкър, който спамва. Това е за капан за мечки. Аз нямам. И това е Векса, някакъв като дяволче. С меч. Лети. И лети нагоре и после пада под земята. Ето тук ще спал на 20-30. Така. Колко спалнах, само вижте. И ето те просто. Ето ги влизат под земята, гледайте сега. Ето този. Не, той. Ето ги влизат под земята буквално. Ето колния влезе. Там ето той сега ще влезе. Да. Така. Сега се отдръпнеме доста. Защото като се направим на Survival ще стане лошо. Още спри. Още един път го направи. Не. Сега. Не. Не мога да издържам, брат ми, вече. Къде е тази пък карта, е? Ето това ли беше? Operation Map. Enemy Map. Така. Това е Create Map. Ето. И ето така, нали? Това е карта. MNT Local Map. Ето тук сме ние, нали? Абе да, това е хубав мап. Много ново. Чета видео. Отвари нови. Poison. Много обичам тия полшани, където остават фанали. И това като ми се мах 4, 2, 1. И това като ми се махне, нали? И като мина пак през тях, това пак ми влиза в това. Това ще бъде, хора. Това бях аз, Менхекс. И чао. Чао.